Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси, като ще се спра на един въпрос, който ми задава Даниел Димов. Кой е Енрике Скалаброни и с какво е известен в Формула 1? Не знам, този въпрос сигурно е продиктуван от някаква дискусия. Енрике Скалаброни помага, примерно, при разясняването на някои технически неща на Питър Уиндзор. Едно от големите имена в инженерната мисъл на Формула 1 е този аржентински конструктор. Всъщност той е конструктор на едни от най-интересните болиди през 80-те години в Формула 1. Тук, така, на снимки сме ви показали Ферарито на Ален Прост от 90-та година, в чиято разработка той участваше, и Уилямсите от 85-та година, например, на Найджел Менсел и на Кеке Росберг. Много интересен конструктор е, който също така работи за Пежо в Люман и тяхната победна серия под ръководството на Жан Тот. Конструктор с много добра репутация. Той не е бил така в водещата позиция в центъра на вниманието, но е свършил много добра работа. Тъй че известно име е човек, който просто умее да конструира, умее да обяснява добре за автомобилите. Завършил е в родна Аржентина, но всъщност кариерата му преминава в Европа и действително е човек, който създава много добри състезателни коли през своя живот. В момента преподава на студенти и така нататък, и така нататък. Човек, когото действително може да си има доверие тогава, което обяснява, особено примерно тънкости. Аз съм наблюдавал много интересен анализ от него на работата на окачванията, да речем пул-рот и пуш-рот, тогава, когато толкова много се говореше за работата на Ферари. Сега виждаме, че нещата се получиха. То обясняваше кои са предимствата, недостатъците. Човек, който е изключително сладкодумен, с часове може да разказва за действително всеки един компонент и какво той би донесъл като скорост на екипа, който го използва. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.